Така, Данка, готов ли си за чисто новия български геймър и чисто новата му тайна с Кришна Гейминг стая? Да, готов съм. Тайна с Гейминг стая. Ето я. Уникат. Брат, много рядка. Чакай. Къде е Гейминг стаята, бе? И къде е ютубъра? И ти май не чу, че тя е чисто нова с Кришна Гейминг стая. А вие сега ще разберете как стигахме до тук. Влизаме! Аре, Денка, клапа! Правиме тайна гейминг стая. Да, правилно го чухте, ще започвам гейминг канал и ще си направя тайна гейминг стая в собствения ми апартамент. Браво, Дени! Обаче, какво ти трябва за гейминг стая, гейминг периферия и продукти, а тъй като Дени буквално е по-голям не геймър и от Дани, трябва да му помогнем, като му избереме всички нужди и необходими средства. Дени, сигурен съм, че това ще бъде най-добрия гейминг сетъп, създаден някога в историята. Ние сме само професионалисти, останете до края на видеото, за да разберете какво точно сме измислили, както и да разберете как ще се казва канала, защото всичко го почваме от нулата. Къде може да е тайната гейминг стая? Според мен ще е супер яко, ако е под леглото. Не, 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 не искам да умираме преди! Надясно сме! Не! Чакай, има хора, има хора! Вече няма хора, защото ги бутнахме. Това не ти е видеоигра, това не ти е Марио. Аз се извинявай, брат, вече игра на GTA 5 в реалния живот. Да, буквално, сега имаме вече 5 звезди, куките ни гонат. О, Марио Карт! О, Марио Карт, вече си живот! Точно така, днес даваме началото на най-новия български гейминг канал The Gaming Antelope, в който всяка събота в 10 часа ще качвам супер яките гейминг видеа и предизвикателства. Абонирайте се за канала и гледайте първото видео, в което аз и Яни ще състезаваме момичета срещу момчета, за да разберем кой е по-добрия шофьор на картинг. Това е паркинг симулатор в истинския живот. Жълто на мен ми трябва. Айде, че излезе от парко място, а нашето парко място. Пристигнахме! Пристигнахме и тичаме вече. Сега отиваме по плана. Гейминг оборудване! Ама един въпрос по купуваме гейминг оборудване, как ще го купиме? Денислав Димчев, трябва да инвестираш в гейминг канала. Абе как вие лудили? Абе вие лудили сте, аз да дам толкова пари за гейминг техника. Хайде да видим колко пари ще изхарчи Дени днес. Пишете и вие в коментарите. Според мен не ще похарчи един 4000 лева, казвам. Чакайте малко, какво? Според мен Дени ще покажа, ще похарчи около 6000 лева. Това е скъпо начинание. Да, и аз съм към 6. Значи... Как 6000 лева, бе? Вие луди ли сте? Айде, чува! Окей, хора, в момента сме при лаптопите и сега търсим подходящия гейминг лаптоп. Дени, според мен това е подходящата гейминг мишка за теб. Какво е това? Тази мишка ли ще взимаме? Хора, Дени буквално не знае какво е гейминг мишка, той е толкова зле. Ето ти за 23 лева. Може да си вземеш розова. Това не ми изглежда като мъжки гейминг канал. Дени, може да си вземеш деформирана. Някой не е наступил. Това е, брат. Това е мишката. Дени, намерих по-добро. Лед свет. Хора, е тук и може някакви неща да светят. О, тези са ленти. А, ето това са лентите. Да, това са лентите. Дени, намерих гейминг стол. Аз си взех клавиатура. Ми, да гласуваме, става ли тази клавиатура? Та е перфектна, брат. Та е много добра, между другото. Ама само е това. И колко струва? 130 лева. И свети. Добре, що му свети, я взимам. Чакай, аз свети. Следващото нещо, което мисля, че на Дени му трябва, ще е слушалки, за да може да играе с тях по Дискорд. Да. А, Дени, това са моите. Кои? Е, тези. Може да имаш мачин, сенички. О, аз имам и тези. Тези са много яки. Тези са много сладки. Да, е тези. Те са пулки, между другото. Да. Взимаме ли? Или пак да съм като тебе. Дени, това е. Дени, това е още 150 лева, брат, към сметката. Добре, взимаме тея. Сега трябва да се върнем на най-важната част, трябва да изберем лаптопа. До сега хора са ми усъкатили с 200 и кусо лева. 200 и кусо лева за слушалки. А чай, ти освен лаптоп, искаш ли си вземеш и допълнителен там монитор? Или само лаптоп? Ето тук монитори. Ето монитор. А защо не си вземеш телевизор като монитор? Да, 5 телевизора. Ама такъв огънат ретина дисплей. Да, 3D телевизор ще си правя. Вижте тук какво има. Samsung. Ама ти кажа на Одисей, знаеш ли как му се казва обратно? Как? На Одисей. Как? Оди копай. Денката избра
топ лаптоп. Няма ви го покажем сега. Тайна е, гледайте до края, за да видите кой е модела, който си. Окей, момчета и Яница, готови ли сте да покажем колко пари ме ушушкахте за гейминг стаята? Да! Ушушка, защото вие ги избирахте Оле, нещата. Парат не знам, тъй като ме издразни, сега ще ги унищожа. Не! И сега е време да покажем финалния шопинг лист на Денката, какво си избра за гейминг стаята. Избрахме тия RGB лампички на Денката, които бяха колко? 60 лева. Следва мишка. Анди има същата. Да, ме жълто, ме не я използвам. 150 лева. 240, да. Слушалките колко бяха? Към 120. А, как бе, много е това. 179 бяха. Добре, 180 лева. Същите гейми слушалки. Аз не мога смятам. Бюджета почна да привършва. 300. Имаше време за най-скапания маус-пад. Имаме този 5 лева в маус-пад. 17 лева е. 17 лева в APG син, бебешко синьо маус-пад. След това взехме ето тази 220 лева клавиатура на Logitech. Да, омачва на мишката. Точно така. Бюджета свърши много рязко в магазина. Яни, покажи какво е. Това е гейминг лаптоп ROG Zephyrus. Един от най-мощните гейминг лаптопи, които има в момента на пазара. И знаете ли колко струва? Още ме боли сърцето. Само някой да не ми каже, цената пак. Викам 4500. Колко? 4500. Това са ми спестявания. Не спряхме с тия 4500. Знаете ли защо? Аз бях сръгнал. Монитор! Още 600 лева! Там? Аз тям, да поръва в банята, не ме следвай! Казах ти, не ме следвай! Казах ти! Защо? Сигурно се питате защо да се абонирате за The Gaming Antelope. Еми една от причината е, че на 50 000 абонати ще има giveaway, в който ще купиме всяка една игра, която вие си пожелаете. Както и да е, сега дойде време да избереме къде ще е тайния гейминг сетъп. Какво викаш? Ей, да, между другото е тук в този шкаф. Ако няма да очаква, ако направиш гейминг стаят си в туалетната. Трябва да те вкараме под леглото, за да видим дали може да стане гейминг. Мен да ме вкараме под леглото. Да. Ако вкараме мен и аз се събера, ти няма да се събереш. Брат, то си изтърбушил леглото. Те, тук малко монитора и ти ми аз събереш. Я пусни леглото. Хора, това ще е тази гейминг става на Дени Кречи, играе на това. Хора, много е добре. Много добре, Денка. Чакай, че се подава, то се опитва да... Какво? Хора! Тихо бе! Мълчи бе! Беги! Да! Между другото тук е топ за гейминг стая, само не знам как ще караме монитора. Аз знам, това ще бъде неговата гейминг стая зад игри на телефон. Абе тук, знаете ли ще мога да стане? Само трябва да махнем брейк. Мене е тайна гейминг стая. Добре, ще бъде тайна гейминг стая. Най-накрая. Тишина! То, че нямаше да бъдем гардероба, нямаше, просто искахме да се отървем от Анди. Той отиде в Нарния. Пуснах си фенера! Какво вика? Нали? Туалетната ще е най-яко между другото. Къде го виждате в туалетната? Между другото, тъй като знаем много добре, че целият ти гейминг сетъп е водоустойчив, нали? Смисъл, няма проблем да го намокнем. Или някой да го препикае. Ей, ма тука няма... Контакт. Брат! На тебе не ти трябва гейминг стол, бе, братле! Ти ще я кенефа! И е тука ще ти е монитора и клавиатурата ще ти бъде е тука. Брат, и аз към такъв гейминг сет. Това е топ. И когато ти се ходи до туалет, може да правиш 24-часови стримове, защото като ти се ходи до туалетната, да ти има на хаси. И няма да имаш нужда от саунд ефект. Хора, гледайте окрай на видеото, където ще видите дали ще направим гейминг стаята тук, в туалетната, в шкафа или под леглото, бързо да ти трябва. Ама това е много добро, защото тук през шкафа има дупка, където мога прекараш всички кабеляци, виж. Че това е много яко! Отворете го! Това е топ. Това е майндблоуинг. Това ли избираш финал? Решихме, че ще е под леглото. Добре,
мен това ми харесва най-много като идея. Аре да изнасяме матрака ви към, аз я почваме с работа. Чакай, свините го даде. Как ще го си? Като толумбичка го свири, бе! Аре, дели! Добре. Аре, бе, дели! Не мога! Носи ме! На къде оти? Не! На къде? Брат, че то се... Айде да го подпреме просто на гардероба. Това ще най-добре. Не, тук да я го подпреме. Айде, дай. Айде! Ами, става! Добре, много става! Добре, ще колко тайно легло. Добре, вкарахме матраха. Сега да махнем скарата, за да мога да инсталираме сетъпа. Това е скара! Виждаш ли някъде къв те тия кебапчета? Ох, Демислав Димчев, това е скарата на брат. А как се махне тази скара? Ааа! Ши**! Постана, бе! Ай, да бай! Ами махни се, бе, задейства се! А, бе, отиди на това! Ама не мога, бе, задейства се механизма, бе! Това ще го дигаме от това. Чето това е супер за гейминга! Мале, това е перфектно! Да, това е перфектно, тук долу ще наредиме нещата и после се мятаме така назад и спъп! Какво стана, аз чупи дъските ли, бе? Тук се едно сме у Майнкрафт, брат, с някакви... Майнкрафт в истинския живот! О, о, о! Показа, показа, а? Не сте инженери, бе, не сте инженери, бе. Инженерна мисъл, бе. Аре, ДНК. Падам, падам, падам! Заби ми се нещо в ръката! Сега ще изкарам. Твоята гейминг стая ще бъде ли мръсна като свинска котина, брат, или искаш да я изчистим като смукачка? Погледнете, хора, погледнете. То тук... Аааа, тук... Дай да тук! Ето, гледай, всичко изчезва! Е, там, гре! Айде, ако искате да дойдем да чистим и да правим скари, звънете ни. Сега, boys and girls, е време заедно да разопаковаме монитора по много satisfying начин. Но пък и сме момчета! Добре! Какво вътре има? Никой не чете инструкции, махай. Абе, това са някакви други инструкции, махай и тях. Варете, момчета! Тя, за какво си мислят, че разбират? Те, какво си мислят, че ние сме... паднали от Марс. Тига се не бира това, но са го правили това монитора. Ей, той има и кулета, бе. Бе, отрива, бе. Но, ма, бе, дали са ми огънат монитор? Дени, той е дефектен. Ма я! Ако се вълнувате за гейминг канала на Дени и неговото начало, можете да се абонирате. The Gaming Antelope, даваме ви 5 секунди. 5, 4, 3. Какво правите още тук? Отивайте да се абонирате. 2, 1 и газ! Ооо, а това какво е? А това е... Е така, и са, имаш ли отвърк? Айде, монитор е готов! И сега го чупим, виж! Според мен пасва идеално. Гледай, сега къде го свалим? Вие сега ще трябва пак да махате дъски. Е, тук според... Не, няма махаме дъски. Хора, е това е. Пред скарата. Ето бе, готово. А! А! Фу направи, бе! И сега, ето тука. Брат, това е перфектно, бе! И надей се тъпо ще бъде така. Мързи. Напрей малко ме. Ей, е така ще си. Е така ще виждам всички пиксели от играта. Ало, хора! Напарт ме! Паваш! Давай, отвърваме клавиатурата, докато е време тук. Айде, давай. Чакайте. Сега ще ме наръга с нож, честно ви казвам. Така! Ало, да. Хора... Та, клавиатура струва 150 лева! Не, повече 230! Я виме, дали ще... 210! Дайте да виме, дали ще извадим някой клавиш. Жал. Човек, то си чу? Хора... Аз съм скандализиран. Това са 230 лева на вятъра. А, точно между клавишите! Брат, ти си чупил един клавиш? Не, не съм. Не. Да? Да, бе. Да? Бъзика се. Не. Не, не съм. Не. Не съм, бе, брат. Не. Анди! Не, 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 не. Чакай, чакай. Чакай, бе, чакай. Аз ти казах, че си идиот. Па даже не е в гаранция. Ето не е в гаранция. Не, не? А, да. Чакай, към. Ето този, не, не, ето този. Не върнете си ръцета, бе. Мале, Анди го е пробил. Добре, че това копче никой не го ползва. Между другото, верно. Аз през това време отварям и мишката, докато Анди не гледа, да не вземе и нея да я пробие. Пак и инструкции, хора, те няма ли разбрат, че на нас инструкции не ни трябва. Носа ти мишка топът без нож. Добре. Айде, айде.
и тока вкарваме. Малко ще е потъргал, ама... О, е така, е така въгъл. Е, тук е енергото. Давай! Напани ме, напани ме! Влезе. Yes! Сега да включваме. Дали работи? Имаме сигнал! Сега ни трябва лаптопа. Къде? Къде е лаптоп? Някой го откран. А, сетих се. Хора, вече изобщо не знам с кого ми изненадат. Къде е лаптопа? Какво направи, бе? Добре, нищо няма. Ясно. Чакай, бе, това... Ох, това е монитора, бе. Ти пранкваш ли, бе? Готови ли сте за най-великото откриване, което някога сме... Чакай, ще ще падам. Това го отвори на обратно. Което сме правили. 3, 2, 1. Къде е лаптопа? Това е лаптопа! А, това е лаптопа! Айде! Това трябва 4500! Чай, бе, сигурно има и още нещо. Е, тук има нещо. Кабелак. Това е това. Ако са инструкции, ще се побъркам, ей! Инструкции са! Няма да четем! Хора, на това звука трябва да се чуя. Ето, отваря се. Ама как килим на Ладин? What? Това е много странно. И знаете ли какво е най-якото? Клавиатурата му не е пробита. Ама той Анди я държи в момента, така че шанса. Къде е ножа? Добре, бе. Дени, ти си мастъра на ASMR, ба. Толкова сатисфайнг, никога никой не е отварял. Къде избягаме? Намерих перфектното нещо, понеже много ръмби тоя под, където сме направили гейминг стаята под легото, ще му сложим тази мека ковертюра. Заедно ще гепа и тук няколко възглавници, защото така един, че си прекарвам целия живот там, под легото. Не, няма да ни трябва тук тази възглавница. Айде да ти е кози. Да, да ми е удобно и... Не забравяйте, че сме купили LED лампички, сега ще ги инсталираме. Вътре ще стане топ мъжка барлога. Е, там ще идват маските и ще викат. Всички геймърки. Държи. Аре, слага отдолу, бе, брат. Е, готово. Не, не, чакай, готово. Бе, чакай, излезни, бе. Дени, сгъни го на две. Ма на какво две, бе? Добре сме така. Не, бе, не го сгъвай. Я не дай. Ама така е нагъчкано. Не, бе, тъпо е така. Това защо стана толкова перфектно? Защото ние с Дани го правим. Добре, не е толкова перфектно. Какво те ни обидиха току-що? Ай, готово. Я, тук става колко човека мога да си легнат. Дай да пробвам. Един. Ама е така леко. Сега остава само и сетъпа да има къде да си служите. Не, между другото, мога направиш една кози стаичка е там и да си каниш хора да гледат как играеш видеоигрите. Стримвам на живо. Според мен знаят какво правят. Я му служи този талисман някъде. О, да! Е, това е перфектно! О, и му отива на това на тенисите. Ооо, точно чакай на тенисите. Брат, матча му перфектно. Много добре. И тук пак има инструкции! А не, това бяха кабели. Това са инструкции! Кабелите! Пубе! И сега дойде ред на така. Декоративната част. Анди! Това трябва да сепнем лампички. Чакай само да пусна монитора. Хора, гледайте какво става. Тук слушалки. Стив от Майнкрафт. Вече си имаш хлопта и хъвчеса. Хлопта на мъци! Не, но не. Не, бе. Ай, между другото е удобно. Не, ти какво е мекичко? О! Йо! Какво стана, бе? Това се включи. О! О, какво сложи отзад, бе? Е, това е много яко. Дейям. 5 метра точно. Значи 5 метра, между другото, точно ще стигне така да обиколи целия креват, е тук по е това, по градата. Да. Айде, правиме го, дай, вади. Къде отиваха лампичките? Ето ги! А това какво е това? О, това е дистанционното. Дени, брат. Дени. Няма да четеш инструкции! Хора, то не свети просто защото когато се включва, трябва двете стрелки една към друга да светят. Давай, включвай го, ти си от енергото. Айде! Свети ли са? Работи! Е, най-накрая светна! Защо се слагат? Трябва ли да се режат? Е, виж, Дени!
червено. А, ето зелено. Синьо! Ти къв свят искаш? Синьо! Или червено. Трябва да си избереш цвят на канала. Ето какво. Това не е лошо между другото. Това ще е цвета на канала, лилав. Добре. Сега е време да сложите матрака обратно върху решетката. Брат, май на обратно. Не, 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 така вече е на обратно. Не, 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 другото обратно. Денислав Димчев, плак. Не е вярно. Ох, ох, в лицето бе удар. Йес. Хора. Гаси тока. Хора. Влизай, Дени. Антилопата, гейминг студиото! Парат уникал! Запад леглото! Уникално. Това е тайната гейминг стая на Денислав Димчев, a.k.a. The Gaming Antilope. Хора, пуснали сме да върви едно видео на Майнкрафт, да е тематично. Ето тук има фигурка на Стив, имаме едно малко Пикачу, па имаме и тия всичките лампи, всичко е перфектно. Според мене, отивайте, абонирайте се сега, в момента да отидете в новия канал Gaming Antilope, да се абонирате, защото в момента вече е излезнал и първото ни видео и нямам търпение да го изгледате, така че цъкайте тука и директно отидете в другия канал, за да видите какво се случва. Ако се абонираш, ще стане лошо.